Come on, we sing together. You called me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail, and there I find you in the mystery, in oceans deep. My faith will stand. Come on, you make it your prayer. And I will call upon your name, Jesus, and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest. Сега осмелих се да говоря на Господа. Може да се намерят там 20. Той каза, заради 20-те няма да погубя града. Сестри, които ще се молят, Господи, нека Боже ти да им даваш дух на моление, те да се молят, Господи, да бъдат твърди. Благодаря ти, Святи. Здравей, казвам се Ваня, на 32 години. Живея в Германия заедно с моето семейство от 7 години. Тениската, която нося, е символът на вяра, надежда и любов. Това е посланието, което Бог ни призова да носим в град Дюселдорф. Приятно Бог да ви за нас. Ние сме изключително докоснати от Святия Дух, че днес можем сред Божието семейство да сме заедно тук на това място. И затова искаме първо да поканим напълно Святия Дух да дойде, да ни изпълни и наистина да пренасяме това, което Той има да извърши през днешния ден. Отче святи небесни, Господи, да. Ето ме, Татко Небесни, тук, където ме извика на това място, Татко Небесни. Ето ме, Отче, защото Ти ме повика по име, избра ме. И Господи, ако Ти си ме предузнал за това място, тук съм, за да Ти служа покорно, Татко Небесни. Аз Ти благодаря за всички трудности, през които преминах, защото те ме изградиха и ме направиха по-силен. Аз Ти благодаря, Татко Небесни, за това, че ме призова да Ти служа, защото това е нещото, което съм търсил през живота си толкова години. И Ти, Господи, намери начин, през който, Господи, Ти наистина да ме призовеш мощно, така че напълно да забравя света за няколко секунди. Това го можеш само Ти, Господи. Благодаря Ти, ето, Татко Небесни, това, за което ме призова, да отворя църква за Тебе, Татко Небесни. Тук съм и изпълних волята Ти, Татко Небесни. И знам, че от тук нататък имаш Ти да вършиш чудеса и знамения в тази църква, Татко Небесни. И щом си ме избрал, Господи, знам, че ще ми дадеш и нужната сила, за да ръководя тази църква, Татко Небесни. И затова Те моля, благослови залата ни, изпълни с Твоето присъствие и изпълни всеки един на това място, Татко Небесни. И нека да се потопиме в Твоето присъствие. В името на Исус. Амин. Благословено да бъде Твоето име, Тати. Благодаря Ти, Господи, за това, което правиш и за това, което ще направиш. Отнеми, Господи Исусе, трудно
те моля, Господи, защото в Яков казваш, радвайте се, когато изпадате в разни изпитания. Защото изпитването на вашата вяра произвежда твърдост, а твърдостта ще извърши делото си съвършено. Защото народа на Господа се нуждае от изцеление, освобождение, от прегръдка дори. И нека тук църквата, вяра, надежда, любов, да бъде тази капалня, където да слиза мощното присъствие на Господа. И вярваме, че Господ ще раздвижва всеки път атмосферата и всеки един, когато идва, ще получават изцеление, освобождение поради милостта на Господа. Защото ние като служители осъзнаваме повече и повече, че без Господа ние сме нищо. Ние сме нищо, но поради Неговата любов и Неговата милост Той ни потребява. Така че поздравления, смело напред и ви насърчавам с също от Исус Навин, 1 глава, 9 стих. Бъдете силни и смели. Бъдете силни и смели. Църква на Господа. Ще има трудности, но гледайте към Господа. Ще има изпитания, но гледайте към Господа. Ще има и хубави времена, защото нашия Господ е любов и обича всеки ден. Бъдете благословени. Бог издига сериозни служители. Служители като Ваня и Теня. И аз вярвам, че това, което се случва с вас, то не е случайно. То не е случайно, защото Бог ви превежда през определени обстоятелства, защото Той има план за вашия живот. И колкото повече вие служите на Господа, толкова повече ще бъдете атакувани. А колкото повече сте атакувани, толкова повече ще бъдете и благословени. Ще ви помоля, протегните ръцете си и да благословите тези служители Божии. Защото днес е ден важен. Вярвам, че и за вас, защото вие участвате в този ден. И вярвам, че това, което вие изкажете като благословение върху тях, то ще дойде в преумножаване в техния живот, в тяхното служение. Благословени очи! Благодаря ти, Господи Боже мой, че ти избра, Господи Боже мой, точно тях, Татко Небесен. Благодаря ти, Господи, че ти ми дава благоволение, Господи, в техните сърца. И, Господи, като слушател, стоях под Твоето помазание, Господи, и благославям, Господи Боже мой, да препътват в Тебе, Господи, да бъдат силни, непоколебими, безстрашни, Господи, да слушат с дух и истина, в дразумение, Господи, да бъдат понеси остриета, които Ти ще употребяваш, в пълна слава, Господи. Отче, моля Те, Твоята небесна стража, никога да не ги напуска, но да ги обгражда, Господи, да молива за тях. Защото времето, което ще носят, Господи, не е леко. Но, Господи, то ще им носи благословение. И, Татко Небесен, благославям ги в Твоето име, Господи, като лидери, Господи. Областяваме ги, Господи Боже мой, да препъдват, Господи Боже мой. И когато се молят, Господи Боже мой, нека да падат хомоти в името на Исус. Когато възлагат ръце, да бягат болести, Господи, Татко Небесен, то он си ми, Господи Боже мой, в който Ти ще ги използваш в пълнота, Господи, и Ти ще извършиш чудеса чрез тях, Господи. Господи, помазваме ги в Твоето име, за Твоя слава и Твоя величие, Господи, и благодата Ти да слиза върху тях, Исус. Алелуя, Татко. Господи, моля да помилиш техните съкровени желания и според волята Ти, според благоволението Ти,
Господи. Благослови, Господи. Това, което е угодно, Господи, преумножавай го в тях, Господи.